Чи то лекте? Кой говори, бе? Турбус Войс Ченджър. Ох, боже мой. Викам, какво стана? Кой почна да говори от някъде? Що мисля Турбус Войс Ченджъра? Как звучи този Войс Ченджър? Вася, запиши го и го кучи. Да, аз съм го записал. Не, тази вечер и банката е тук. Пак се включи. Аз не знам какво се случи с този Войс Ченджър. Един час нямаше за втори път подред днес. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. А сега, приятно клиране! Лере, с това ли почваме? Аз спирам клипа. Не, дей, що ти отиш? После няма да записваш. Чарли! Ако спечеля това, ще се омъжа за теб. Ох! Сан Кил е с мотор. Кой е с мотор? Сан Кил е с мотор. Е, как има мотори тук? А, да, ласт! Някакъв мотор с парашута, да. Как е там мотор с парашута, бе? Убийте го! Чакай! Абе, той е пица, защо ме тормози? Защо? И Севаста е с мотор с парашут. Да. Аз ще ги спектейтвам. А Мега е с... Оцелях едвам. Не стига де. Ела бе! Майко! Ама защо не пада като го блъскам? Не знам. Чарли! Ох! Чакай бе, не сме подписали още. Не ме боцкай. Аз тебе ще те боцкам. Там много. Това е много опи. Е, така ще лижа отдолу. Да. Махни... Леле, много падат. Босни фъзи. Мисля, че съм питал да избута се вас. Да. Чарли! Как си жив? Мале, как си еднах! Майко! Болен май ще сме аз и ти. Не се, нали знаеш, подскачаш нагоре, парашут. И те се удариха! Спечелих ли го? Не, е сега вече го спечели. Добре, бе, айде, човек. Мачка, бе! Басето ще се омъжи за мен. Бомби! Ох, Васе, ушите ми. Какво ти е на ушите? Ми малко изкръщя. Васе, искаш ли да летиш? А искаш ли и ти да излетиш след мен? Спри. Ти разбрали ли днес какво всъщност са направили? Стой така. Това няма да стане. Другите могат да ни блъскат. Ай, това е много тъпо. Аз съм бомба, ама трябва да си сваля Гюрук. Какво? Гюрука пред бомбата. А защо нямам минимап? Не си си купил GPS? Ей, нутри как оцеля! Скъла, леле! Аз съм си изключил GPS-а. Браво, Чарли! Аз в нашия сервер игра без GPS. Правилно. Много интересно как си изключиш GPS-а на подобни неща, майде. Болен! Умря! По много тъп начин. Не знам кой беше, начин, обаче бях зад теб. Отиваш в геймплей и там имаш GPS. Имаш едно да ти показва само блипове, като магазини и такива неща. Другото ти е да си го изключиш. Я се махай от тук. Мега! Мегичке! Много ли си голям? Предаде я на фъзи. Не. Беше пълен пауър гейминг, човек. Майко. Абе, Турбо, ти с кабрио ли си? Или си я направи? Моля си сваля? Мога ли да си я сваля? Не мога. Да, спираш на да държиш хаш. Ух, не мога да спра обаче. Има бомба. А, ето! Да ме издуха вятъра. Анди, имам странното усещане, че един господин ще таргет това. Да. Имам странното усещане, че този господин това ще му последния път, който играе в мини игрите. Нали? Силно се надявам, защото миналия път и на мен ми се създаваше проблем. Айде, тия се въргалят! Бум! Е, каква ме пипна! Взимай си я!
Пиперкин ли умря? Какво му се случи? Така. Добре, тоя пич леко го замамих уж. Ама не успях. Добре, Турбо, бягай! Бягай, Турбо! Бягай бързо! Зад нас е! Не да му се не види, забих се. Айде! О, спаси се! Браво на Турбо. Майк. Колата ми не прилича на нищо. Абе! Той ти не прилича на нищо. Мога ли? Ай, ще се крия тук долу. Но това не е добра идея. Аз ти помогнах, защото фолзи тук. Ще му удари ли? Не, няма. Добре. Оцелях. Чарли, гледа ли вчера стрима на Васето? Да. Целя ли го изгледа? Не, не. Внимавайте! О, Турбо си я взе сам. Не си чу най-важната част. Даде на Иванчо. И Иванчо ще тръгне зад мен, май. Не. Добре, отказа се. Васе. Чакай малко. А, къш. Разминаха се. 9 човека. Времето ви изтича, другари. Бум! Мале! Тука колко умряха. Аз бях в този момент. Турбо, ти ли загина? Аз умирам. Защо? Кво ти е? Имам бомба. А, с къла се съм уби. Охо, ой как подскочи. Съжалявам, Пиперкин. Не си давам живота за теб. Сигурен си? Нали знаеш, че ако не е Пиперкин, няма кой да знаеш какво. Не! Майко, как ги пропуснахме тия? Завъртях се. И то много лошо. Той май се прецака, чакай. Прецака ли се? Да! И тя ти се прецака. Не съм се. Нали знаеш как ги мамя? Не! Е, тука вече си GG. Ти па ще кажеш? GG си. Вие се избивате един друг бомби. Поканихме ли скъла? Мале, помислих, че ми изгоря колата, човек. Това ще го поканах само секунда. Скъл. Най. Оп! Айде! Пътувайте! Удри! Мачкай! Так ли ти, бе? Да, е. Чарли, идвам да те блъскам, Чарли. Не бе се вас, защо? Защо назадно? Ето, тук искам първи да умре. Не знам защо, просто ми харесва. А той умри, бе! АФК. Не, не успях да го убия. Ето го, Чарли! Той е дебел! Вой, много е дебел! Мега дебел! Чарли! Майко, сори. Това бях аз. Нега... Ей, билак! Ей, махайте се, бе, гледайте ги, бе! Той е Чарли Трубо! Абе! Ле-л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 е-
блъскаш и сега ще му го блъсна аз на него. Чарли, пази се за тебе. Въсъл, Чарли ще те изблъска! Трябва, ще те спася, Чарли! Чарли, ще те спася! Найс, въз! Браво! Жена моя, помогни ми сега и ти на мен! Възете колкото обича банката. Добре. Болен ще спася и теб. Не е добър автомобил. Да, да. Трябва да спасяваме. Трябва ти. Каската с какво е? Пази се. Ето, погрижих се за него. Вече съм аз за теб. Мога спокойно да те боцна. Леле майко. Е, почнаха да се въртят горе, бе. Чакай, чу вас? Да. Аз ще мина, стой, ще ти изпреваря, за да ги блъскам. Стой, бе! Ало. Ей. Така. Не те мина, ли? Не. Боле, ти нормален ли си? Умря ли? Айде, фъзи, изчезни ти. Не, не. Паника, паника. Олеле, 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 леле, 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 леле. Бушит. Той го ударих и го взривих. Вей, каква машина. Това е много бавно, проверя. Да, да, бавно е, бавно ето и моето. Ама пък моето е много трудно за управление. Някой май кара наобратно, не. Умри, бе. Аз му дарох бус на тоя. Чай са. Моята кола е единствено добра за изхвърляне на другите. Ами и моята горе-долу за това. Мега, разкарай се.
Не мога да ги настигна. Айде де количке. Айде един по един. Как се усети, че ще брейк чекна? Рип. Майко. Не, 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 няма да умра, няма да умра. Железет, айде че много ми си играе ролплей. Това е савана. Знаеш какво, ще карам по-бавно. Не, няма да карам по-бавно. Айде мега, като толкова много знаеш. Просто искам да дойдат. Представи си една полицейска савана, се. Само че аз ще умра. Мама мия, мръдни. Уей, фото ми край. Умри бе! Умри бе, кой друг бе? Едно в едно съм! Спечели го! Спечели го! Нали? Помислих, че умря. Ехе! Той е бил с 255, аз съм с 204. А това беше нутри. Мама ти мръсна. Ей, умри, мръсна. Анди преди 2 минути. Василе, Чарли, моля ви. Добре, Анди. Няма Майко... проблеми. Ще сме по-внимателни. Дори не исках да го удрям. Ей, рейсера се качи на лоурайд. До тук беше с лоурайда. Майко, какво става? Защо има толкова големи хора? Айде бе, аз си мога да се движа. Чарли, ти си 1,80 и нещо. И ти си голям. Но поне Ева ви правя, че каза извинявай. Тя явно е гледала на стрима. Ох! Турбо, пази се, Турбо! Бягай, Турбо! Искай ме как се засили! Като магнит беше! Не бе, не бе! Ама кой е тоя? Ох, съм бе! Бягайте! Ще те намерим! Гледай, там са се разбрали! Убий ги! А така! Е, само мачка, дори и в играта ма мачкат. Не ви е срам. Чарли, ти имало си гумено топче. Ще спечелиш. Ще останем аз и ти ще те бия едно в едно. Васе, ако го спечели, се омъжваш за мен втори път. Добре. Виж борката. А Турбо, тези хора достави теб ли провалиха, никой не си употребява такива думи. Айде, пак ни е виновни. А кой? Майко. А кой? Ето, направихме толкова добър човек. Олеле. Въй. Въй ли е? Казвам, че го спечеля това, Василе. Добре. Лад, тя мина през Ивайло и той не умря. Маре, колко е бърза. А, видях я. Идва за тебе, Чарли. Ау, не, ай! Искате да гледате на една точка? И на кака нутре. Муу, я да видим. Не, Анди, не дей. Не! Пет последен, втори умрях. Лека. Бях и на толкова. Сега си го представям как с двата пръста показвам. Дори топката не ме обича, никой не ме обича. Това е мултито. Към канала на... Чарли, искаш аз да ти ги срежа? Васе, искаш ли да... Ще възпитано там, в смисъл дайте по един фоллоу. Кака Мария е много яка мацка. Лъже ви! Напротив. Не влизайте в инстаграма! Стига бе! Възикам се. Много е яка. Да! Майко, Васе! Яка е, да, като гледам от лежанка би дигнала много. Искам лоурейд, искам лоурейд, дайте лоурейд, дайте лоурейд. Искам че си Турбо. Да, помогни ми. Я вим къде е Турбо. Да, помогни ми. Не, не, ще умреш. Добре, да. Окей. Чарли, бягай. Чарли. Ох. Добре бе. Ако искам да ти помогна, има големи шансове да се взривиш. Мале ти е кинджалите. Айде, умирайте танчета, умирайте. Ох, не. Подпряха ме отзад. Не! Турбо изхвърча. А! Топката мина през един и той оцеля. Дано мине през тебе. Айде да ти маси, бе! Нещо се разпитам. Това е мултито.
Па казвам, къде ще се възпитам? Не! Така ли? Я някой да върне малко по-назад и да го клипне. Мамо! Едно в едно. С господин Севаст. Севаст. Не мря. Мъчкай! Много ти стават победите с днеска, бе. Е, няма опа, лошо. Васе... Е, ще има видеоматериал. А ти Васето, бе? Васе втора сватба. Изи. Айде, трета за щастие. Бе, пак ли каза, бе? Не съм казал този път. Аз казах и той се гласи. Е, ама за минали рунд. За този? За миналия беше, имам го кликнато. Survive the tank. Ето го, ето го. Дено аз съм танка. Не искам аз да съм... Аз съм рънър. Кой е танк? Нали знаете, че аз много обичам този гейм? О, не. Хънтър. Васили, чули се току-що. Че аз ви казах как да не се чуя. Чарли, ще ме вдигнеш ли? Ела, носи ме. Или не, то трябва шанса да те носите си булката. Ела, чакай, ела. Васе, къде си? Ето ме. Стой бе, Васе. Стой, ама много ме боцкат. Стой, чакай. Чакай, стой. Давай. Вдигни ме. Не мога, тежък си. Ей, бягай, Чарли. Не. Аз оцелях. Бягай. Аз оцелях някак си. Майко. Докари. Ай. И пак съм жив. Ето, фузито излетя. Аузей. Как съм жив, не ми е бъде на колата. Защо трябва караш в мен? Вече има пикап Никола. Какъв пикап? Никола. Тук трябва да оцелем, не да се тръгваме. Трубо ще ходя за тебе. След пикап на Тесла вече има пикап Никола. Те карат в мен. Блъскат ме нарочно. Аз ще направим пикап Шадла. Шадла Флекс. Турбо! Майко, това видя ли го? Видях го, да. Аз нали знаеш, че съм вързия на този геймъл. Той мина буквално на сантиметри от мен. Опа. Къде е танка? Ей! Хората пред мен умряха, аз как оцелях, не знам. Леле! Как са ми се свили гумите отпред? Майко! Аз съм точно пред тебе. Да. 915 коня. Пикап. Майко. Стоков. Не! Танка идва ли? Танка идва ли? Следващия момент. Get wrecked, Васе. Танка идва ли? Ще ми дойде. Защо го казах? Вау! Направих няколко невероятни победи и няколко загуби, но пък според мен беше много забавно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!